Лъчосан мороде, ти милост си будвави, днес оправмате, taj vazdes vanopre, lačosan morode, ti milost si budvavi, a ves opravmate, taj vazdes vanopre, i te na kavan poj, i te na Čanakaj man srca morode, i te na kavan napaj, i te na kavan najan. Čanakaj man srca morode. Отидах в стаята и видях жена ми седнала на стола. Викам, Господи, благодаря ти. И тя започна да се преоблича и тя не ходеше, а тичаше. И хората, които бяха отвънка, чакаха с нас, викат, какво става? Викаме, давайте, че Исус е Господ. Алелуя! Нека Бог да ви благослови. Обичайте Господа, бъдете всеотдайни на Бога. Наистина, да не се поплати вярата ви към Бога. Вярвайте с цялото си сърце и Бог ще извърши вашето очакване. Бог да ви благослови.